Всеки делничен ден от 9:30. Бъди там, където са всички и споделяй. HTC Desire 300 е с двуядрен процесор и операционна система Android. За да анализираш всеки детайл. Да имаш пълен контрол. И да не пропускаш нито миг от важните за теб неща. Вземи HTC Desire 300 само за 7,90 на месец с абонаментна програма от Global. Германус. Само попитай. Виж се, ти си мечтател, но само си мечтаеш. Работиш нещо, в което не виждаш смисъл. Имаш талант, за който никой не подозира. Да може да те успокоя, да ти кажа, че всичко ще бъде наред. Но не мога, защото аз съм ти. 5 години по-късно. Може да не ти се вярва, но ще постигнем всичко, за което някога сме мечтали. Да можеше да си тук, за да го видиш. Но ти ще бъдеш. Keep walking, Johnny Walker. Колко дълго може да свети фенерчето на Бъни с батерии Duracell, сравнено с фенерче, захранвано от обикновени батерии? Тези обикновени батерии издържаха само 3 часа, а батериите Duracell до 16 часа. Duracell с нова технология Duralock. Никоя обикновена батерия не издържа толкова. Маме, Венетка е жадна. Не е нужно да гледате крава от дома, за да пиете прясно мляко всеки ден. Изберете прясно и свежо мляко Мегле. Мегле. Свежо всеки ден. На ринга се доверявам на инстинктите си. За чувствителната ми кожа се доверявам на експертите. Пробвай Fusion Pro Glide за чувствителна кожа. Жилет. Най-доброто за един мъж. Флирт в най-чиста форма. Тук представя новия Тук Мини Мак. Търси също Тук Мини Оригинал. Тук винаги вкусни, винаги тук. Рестартирай с Якобс 3 в 1. Плътен вкус с як каймак. Казват, че най-добре работи този, който се забавлява. Якобс 3 в 1. Работи здраво, забавлявай се яко. През зимата ръцете се изсушават и напукват. Нютрогена крем за ръце с норвежка формула спомага за възстановяване кожата на ръцете още с първото нанасяне. Нютрогена. Само сега търсете специалните зимни оферти в участващите магазини. По пътя към следващото откриваме новото. Black Ram Whisky. Силата на една легенда. Мамо, дядо Коледа ми помогна да подредя масата. Разбира се, миличка. А пък ние с Еленчета се погрижихме за шоколада. О, браво на вас! А след малко Коледната топка ще ви покани на кафе. Купи продукти на Милка, Якобс или Сушарт и спечели страхотна коледна играчка. Само в участващите супермаркети. Направи Коледа по-светла. Благодаря. Простатата ви алармира. Простамол Уно улеснява уринирането и позволява поддържане на сексуалната функция. Лекарствен продукт за мъже с екстракт от Сереноа репенс. Преди употреба, прочетете листовката. Мария, купил съм ти 3 невероятни праха за пране. Прахове? Ама ние нямаме нужда от 3, а само от 1. Бонокс почиства много добре, уха е страхотно и дори не струва много. За изпиране, свежест и икономия винаги ползвам Бонокс. When the new Iron Horse decided to run wild, John Jameson thought only of its precious cargo. Calmly, he relieved the engineer. Selflessly, he rescued his whiskey. And somewhat unintentionally, he saved all of Ireland from the Prussian incursion of 1807. Which is the reason why nobody has ever heard of the Prussian incursion of 1807. Преди обед. Заради деня си с добро настроение. Всеки делник от 9:30.